И здравейте хора, съм Дарки. Днеска не играем, а продължаваме поредицата на Minecraft Survival. Както виждате, почнах от начало, защото не знам как, Minecraft изтрими са другия сервер. Другата, нали, Survival, бяхме в друг сервер, са изтри, не знам как. За което аз съм наистина малко разстроен. Обаче този път почваме от начало. И дори да почнем от начало, може и, нали, по-хубаво да бъде, нали, можем да се развием по-добре този път. Може всичко по-добре да стане това. Така. Този епизод главно ще се занимавам, нали, с направата на къща, легла, така, нали. Разбрахте, за първите нощи. Между другото, след това видео мога да заснем още едно да студим с Дарк. Аз едно още една къща. Ще видим обаче как да сега да стигат. Само да си направя един крафтинг тейбъл. Графтинг. Само го е тук. След първо ще направя една бразва имече с сега кирка метка, тя не ми трябва още. Една бразва и един меч. Така. Да убия тия овце. Ама овца. Аде, дай. И храна ми дай и всичко ми дай. Айде, умирай. Айде ти умирай. Айде, реп. Чрак. Един критикал. Умирай, айде. Нема занимай. Айде ти умирай, айде. Айде умирай, айде. За храна ги убивам. Иначе, ако не дах храна, както по-миналите версии, я ще го убия. Зайо! Какво правиш? Ще дадеш храна? Шалоткама, лама! Ай, ще оставя тебе. Ще още малко. Така, 10 месеца и 6 вълна. Сега. Знаете ли ко? За да не се бави, да не ви стане скучно, аз ще събера дървата и после ще продължа. Сега като събера дървата идва. И така тук съм. Събрах един стак дърва. Не съм използвал геймод, някой може да каже, че съм използвал геймод, обаче ако бях тук Open Land, тук ще издаде on чиито, тъй че не съм ползвал. Така, мисля да се направя къщата да е тук близо до гората. Да ги изчупя тия. Тази трябва да я изчупя, че иначе няма да стана. Против дървата съм, против растения. Искам да има растения тук. Ще ми пречат много. Така. Това място ще ми стигне, няма да се направя къщата много голямо. Сега... Значи, основата на къщата ще бъде 1, 2, 3, 4. Но мен не ме интересува дали ще е красива или грозна. Така, 1, 2, 3. 4 блокчета разстояние ще оставя на 5 блокчета. 1, 2, 3, 4. Този път ще оставя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 блокчета. На 9-то е 1, 2, 3, 4. Широка искам да бъде, защото сега. Добре, от тук. Значи от тук. Добре. 1, 2, 3, 4. Сега. Основата е така. Ето ще направя. Може да е малко грозничка къщата. Обаче, нали, само да ми е добра за подслони така. Това един стак свърши само докато ставах тия неща тук. Даже ми се щупя бравата, по едно време почна да чупя с крака. Ах, виде. Сега останалите дърва ще ги използвам, нали, за да си повторя останалата част. Така, стаки 13. Сега. Щом с 8, 1, 2, 3, 4, оставяме на блокче 1, 2, 3. За да стане точно, аз не обичам така, нали? Нали, там да има 3 блокчета, тук да има 3, и тук в центъра слагам вратата. Така си ги правя, нали, за прозорчето. Малко прозорче. Ще видим после как ще го направя те. Зато го затворих, обаче ще видим после как ще го направя. Така. Даже така също мога да сложа стъкла. Ама не. Така в центъра да има по едно място за по едно прозорче да има. Да, често казвам, така ще бъде. Даже така ще пробия още прозорчета.
места за прозорчета, де по-точно, не прозорчета. Зайчето псо. Чай, ти да като кучука. От тук колко едно блок съм стял, добре. Значи това да кучука. Добре, ще би го. Така тавана затворя. Не да стигнат, както иде. Ще събера. Пак, ако трябва ще събера пак. Тавана бих искал да го направя по-края по-точно. От второ бих искал да го направя. Чай сега по-вън направим още. Едно. Много е много. Карате нещо да направим. Добре. Мисля, че не е за сега. Значи тук ще сложа един крафтинг тейбъл. Аз умрявам глад обаче. Траям поне едно место от тях. Хорошо, че един мен умрах. Още малко дърво ми трябва. Аз пак ще събера дървото и пак ще дойда. Сега ще дойда пак. И така върнах се. Отново събрах един стак дърва. Защото нямам така 4 стака. Добре. Става нощ вече. Ще направя леглото и ще легна. Тоест направя сега тук леглото. Пак половин час правих така неща. Събрах дърво половин час пак. Да легна и да спам. Така. Лягам себе. Да. Сега. Сега. Добре. Да се направя тук сега вратата. Тези врати. Така. Пахари проква ще го направя от дърво. Само ми трябва доста. Така. Стейърс ми трябва доста. Блокчета да знаем. Толкова сега. Сега толкова. Така. Сега идея да скача. Те места пак трябва да изчупя, защото иначе ще ми пречат. Както в първия епизод на The Streams of Dark, пак ще направя по същия начин покрива. Обаче само модел на къщата е малко. Само покрива е... майко! Много мраза къщата. Отдолу ще направя. Тогава отдолу ще направя. Така. Сандуими! И така тук съм. Както виждате, свърших къщата. Доста време си тях, без да почна тук. Събрах доста неща тук. Направих легла, печетка нещо. Тук тия са някакви неща. Кабелсон да имам, всичко съм събрал. За да може да не бе скучно в видеото. Да легна по-първо. За тия прозорци, обаче трябва да тръгна да търся нещо. Там, който да има значение. Тук направих е така малка стаичка, нещо под стаичка направих, което ще направим тук, че съм сигурно. Сега. Сега да ходя да търся малко пясък. Защото иначе няма стане. И намерих, супер, поне и намерих. Добре, само да не съвлада да не тече. Това е 6 сега. Само единствено съм включил гейм мода, за да може да направя game rule, keep inventory и spawn point. Ще няма да ви ще кажа какво spawn point, setнах spawn point, после game rule, keep inventory, game rule характер на типа. Сега ще пробвам kill. Добре. Винаги пробвам, че другия епизод сигурно вече ще почнем
нали, въпреки че не е мисля. Само тук бях сложил статуста и въпреща. Обаче това ще сложа сега. Глас. Според мен къщата стана добра, нали, не е зле. За няколко нощче. За този епизод това да бъде. Не съм, за да може да не стане много дълъг, за да не е скучно. Да направих тези неща. Събра на дърво, тези неща, нали. Нали, знам, че е доста скучно. За да може... Нали, хубаво да бъде. Първи епизод вече ще намеря някаква мина и в мината вече се занимавам. Да. И да. За този епизод мисля да е това. Благодаря, че ме гледате. Ако сега това Minecraft Survival, не забравяйте да си купа. Съдим на другите видео. Чао, чао!